Здравейте! Днес ще ви прочета за доктор Охополи. Мъдър доктор Охополи под едно дърво седи, грижи се да бъдат здрави вълци, костенурки, крави, бръмбари, врабци и врани, дралежи и мецани. Всички доктора обичат, за съвет при него тичат. Пристигнали сана, доктори мили, тази сутрин осаме ушили. Куче след нея дойде на часа, мен пък кокошка ми клъвна носа. След него зададе се зайка, в сълзи обляна се вайка и взе да нарежда: ай, моето зайче го сгази трамвай, моето зайче горкото го сгази трамвай. Както бързало то тичешката, трамваят му прерязал крачката. Сега клетото с мъка се влачи, моето мъничко зайче как плаче. Охополи повтаря: иди и веднага ми го доведи. Ще му туря аз нови краченца, пак ще тича твоето детенце. И донесоха малкото зайче, ранено куцо нещастно. Краченцата Охополи му приши, заподскача зайчето и замърда с уши. Щастлива зайката майка засмя се и спря да се вайка и на доктора благодари. Жив и здрав да си, Охополи. Вмиг е скопила през степта, тук чакалът долетя. Нося телеграма от хипопотама: докторе, по-бързо, в Африка елате. Докторе, по-бързо, спасявайте децата. Как се случи, как можаха, как така се разболяха? Ами, имат те ангина, заушка и скарлатина, дифтерит, апандизит, жълта треска и бронхит. Всичко ги боли. Бързай, доктор Охополи. Тръгвам, време без да губя, малките ще излекувам. Но къде са ви къщята, в планините из платата? Ние живеем в Сахара, в Занзибар и Калахари, на върха Фернандо По, дето ходи хипопо по реката Лимпопо. Изкокна и хукна натам Охополи, през поляни, реки и гори, и само повтаря този добър Охополи: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в лицето го удря вятър, сняг, даже град. На къде си поел, върни се назад. Строполи се внезапно в снега Охополи: нямам сили, лежи и хрипти. И ето, че и за телхите зелени тичат вълци и викат: качи се на мене. И един през друг, и на мен, където поискаш, там ще те отнесем. Яхва вълк Охополи и лети, и не спира да си шепти: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. Но ето пред него морето бучи и шуми, без да спре то. Вълните огромни тътнат, всеки миг Охополи те ще глътнат. О, и ако случайно потъна, ако ида на морското дъно, какво ли ще стане с горките пациенти, скрити в горите? Един стар кит се яви сред вълните: хайде, докторе, на гърба ми седни ти, като кораб голям през морето ще те пренеса съвсем неусетно. Яхнал кита, Охополи плава и повтаря и продължава: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А когато пред него планини се изправят, когато по тях се катери и пада и става, а те се издигат по-високи, по-стръмни и отвред ги запулват облаци тъмни. О, ако по пътя закина, преди целия да съм го изминал, какво ли ще стане с горките пациенти, скрити в горите, и от високите сиви скали се спускат към него орли. Тръгвай бързо, Охополи, бързо с нас, ще те закараме там завчас. Яхва Охополи един от орлите, лети и повтаря все тъй упорито: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в Африка, край Лимпо-Лимпопо, седи и плаче в Африка горкият хипопо. Той в Африка, под палмата седи, морето от към Африка не спира да следи, и взира се не идва ли по морските вълни добрият Охополи. И слонът с нохосорога се питат с тревога, и с грижа най-голяма: ах, още ли го няма? Хипопотамчетата там
лежат, пухтят едвам, коремчетата ги болят, дори не могат да заспят. И щраусите бебета захлазват се от ревите, ах жалко, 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 за щраусите малки. Те имат шарка, дифтерит, ангина, заушка, бронхит, ужасно ги боли главата и страшно тращят им гърлата и питат, те не можем, защо го няма още, защо го няма още, тоз доктор, ох, боли. Край тях очите пули, запатата акула, на слънцето лежи, а кулчетата милите в пясъка се скрилите, 12 дни не спят, че зъбки ги болят. Изкакалецът клетият, навайхнал си крачето, не тича и не скача, а жално плаче и стене с тъга. Кога ще дойде докторът? Кога? Я вижте, там птица в небето, кръжи все поблизо, долита и ето. На гърба и седи докторът, ох боли, той шапка размахва, крещи. Да живее чудесната Африка и всички възкликват щастливи, ура, дойде, ох боли, пристигна, ура. А птицата плавно завива, каца крилата си свива и ох боли отива веднага при мамчето на болните хипопотамчета, по коремчетата ги тупа и по гърбовете и на всяко тогава шоколадче раздава и им слага под мишница термометрите. При тигърчетата на раета той бързо отива, а за камилските хлапета чевръсто разбива жълтъци с сахар. С това лакомство вкусно, разбито на пухкава пяна изкусно, той всички кощава. Нито един пациент докторът не подминава. 10 нощи така ох боли, нито спа, нито яде, ни пи. 10 нощи напред да лекува не спря всички болни зверчета и накрая успя. И ето излекува ги той Лимпопо. Разказа им приказки смешни, безброй Лимпопо. Те смеят се и танцуват Лимпопо. Викат, скачат и лутуват Лимпопо. И акулата пристига, с тясното око на мига, смее се без пир самичка, като че я каделичкат. А малките хипопотами за коремите са се хванали, така се смеят, че дърветата чак се люлеят. Ето хипо, ето попо, хипо попо, идва тука, идва там, господин хипопотам, идва той от Калахари, крачи към Килиманджаро, пее силно с глас висок, браво доктор, ох боли, браво доктори, добри. Това беше приказката. До нови срещи!